Пожари са унищожили 25 000 декара горски територии от началото на годината до сега. 2500 декара трябва да бъдат възстановени. Това заяви в отговор на въпрос на телевизия Европа министърът на земеделието и храните Десислава Танева. Тя посети Стара Загора, където откри международно селско-стопанско изложение. Според статистиката, 3-4% от пожарите са умишлени, останалите са причинени от човешка небрежност, водеща до големи щети. Не е нормално в пожената нива да вариш буркани пътладжан при жега 40 градуса, когато може да станат такива събития. Един от пожарите възникна поради варене на консерви, си спомням. 25 000 декара, дървесината, от която е повредена, към момента около 2500 декара ще се наложи изцяло ново залесяване веднага. Там няма, пожарите са върхови, няма шанс да се възобновят естествено. Десислава Танева съобщи още, че до 2018 година трябва да заработи предприятието за борба с градушките. На земеделските стопани сме казали, че когато ние създадем това предприятие, тъй като за него трябват и на изграждане на нови ракетни площадки, и изграждане на системата за управление на самолетите за тази защита, и предприятието започна да функционира, тогава ще бъде, разбира се, дължима и таксата, която сме презентирали. Таксата ще бъде под 1 лев на декар годишно. Десислава Танева съобщи още, че вторият прием по най-предпочитаната от земеделските производители мярка 4.1 инвестиции в земеделските стопанства от Програмата за развитие на селските райони ще започне през първата половина на октомври. Бюджетът по мярката е 237 милиона евро.